то щупи. Как се върна, бе? Дай от колата, бе! Как се Ще го върна, бе? духаш ти, бе! Аре, чао, педераси! Глей са, глей са, глей са, глей са, глей са! Да го духа ти, майка ми, циганска! Ревайвник, полята, ревайвник. Ще им върна колата, спрял. Ревни. А брат ми къде е? Чай да я проверя порук. Ей, Господ ли? дигай, бе! Дигай главата! Дигай ръцете, бе, педерас! Дигай, бе! И тримата дигай! Ай, завърза матос! Майко! Къде си? Дърпай, бе. Къде си, защото някакъв печака с мод меню ни тролеше допреди Да, малко. мод меню. Има притърсвам, Не виж го ти. сега. Вземеш ми Не ти, бе, пистолета, не, за бе, да не, я ти, бе. Търсвам като ме блъскаш, бе. Абе, не съм там, абе, минай Слушай, с бе. мене, бе, тапанари. Пуснахме 5 шибани тикета. Те, чувам майка му. Виж кой мати. Манганец са тук, бре. Няма да пипаш моя брат. Няма да пъш моя брат, буклуцата кила, ще го тухайте всичките, дойде. Аре, бе, бягай ти от тука, бе. Кола Ана викаш ти, бе. Много парила, баб. Искаш сега да ти... Моето брат с гек ластът винаги тука е. Искаш сега да ти Мой- ба майката. Не, бе. Защо се параш на моя Падай на брат, бе? земята ти, бе, падай, бе, падай, бе.